Здравейте, аз съм Радко и днес ще ви покажа на нещо, което го правих супер много време, наистина. И е малко така тъпо. Не е тъпо, нали? Обаче искам да спа преди това, за да не се спамнат зомбита. Това ми е трети клип, между другото, и имам само 5 гледания. Ако може да се абонирате и да гледате. Вижте, това е тук за връщане. Това е за качване нагоре. Сега си взимаме това и отиваме да разглеждаме. Много е яко. Прави го много време, аз ми е, това тук ми беше адски трудно да го направих. Направих също много време. И така нататък. Сега ще видим какво съм направил, дали ще ми хареса въобще. Така... Първо това го изтърваме натам. Това е тук някаква стачка си направих, да стане за нещо. Така. Отиваме нагоре. Чет. Това беше шивано. И тъп колечко. Така. Това тук ми е книжарницата. Правих я супер много време. Те са няколко. Има също. И както си трябва, има честове, обаче са някъде забутани и аз вече даже не знам как ги забутах. Тези паяжи. Ето. Това са ми трите книжарници, които ги правих супер много време. И сега отиваме натам. Това се надявам много да ви хареса. Аз се надявам всичко да ви хареса. И тук си чествате. Това го правих супер много време, докато измисля как да го направя, но го направих най-накрая. Резултат отстрани. Супер много време се мисля как да го направя. Беше лесно, нали? Обаче докато го измисля, ми стана лошо направо. И това от мен. Мисля, че ако ви хареса въобще, ударете един лайк и се абонирайте. Нали, случайно нещо такова, ако ви хареса много. Няма да ми е последен клип, ще направя още и още някакви интересни неща. И така, надявам се, че ви е харесало и чао!